Здравейте, приятели! Днеска с сестра ми ще играем кривница. Да, тя още не е дошла. Както виждате, тя още не е дошла, защото е догоре. Да се оправи, да се облича. Пък на мен вече не ми се чакаше, а пък вече ми се снимаше. И да, искам да ви кажа една новина. Ще имам две песни. Няма да ви ги кажа. Първо да опитам дали ще ги направя. Ще имам песни, да знаете. Ще има две песни. Ще са интересни. Странно малко ще са песните, но който ме следва, ще ми слуша песните. Песните ще излязат утре, в четвъртък или петък, или събота, или неделя. Някои от тези дни ще тръгна да ги обработвам. Тези дни едва ли ще или в четвъртък, или в петък, най-много в петък да почна да обработвам песните, защото сега съм на почивка и да, ще играем в хотела Кривница. И да, и такова. Ние ще играем Кривница в хотела. Да, как така? В хотела ще играем Кривница не отвътре. Навсякъде ще играем отвънка, навътре. И да. И две песни ще имам. Това ще са ми първите песни в живота, които аз ще направя. Първо да видим дали ще успея с тях, защото това не е много лесно да направиш песни. Аз се опитвах до преди малко да почна с песента, но не стана работата. Може и тези дни да стане, но не знам, не съм много сигурен. Така че следете ме тези дни и затова се абонирайте и харесвайте клиповете, ударите мощно палеца нагоре и се абонирайте за мене с камбанката, за да видите кога ще излязат новите песни и кога ще направя. Те излизат за 1-2 часа, се качват и тези неща. Да, и първо трябва да обработя клипчетата, защото преди малко с сестра ми снимахме показване на хотела. Снимахме, преди 5 часа поне снимахме и го обработвам горе на нейния телефон, защото снимах от нейния акаунт. Също може и от нея да и харесвате клиповете и да се абонирате за нея. Тя се казва Светът на Пресянката, аз съм Светът на Диянката. Така по-братски и сестрински. И да, така че нека да изчакаме сестра ми. Това бяха важните неща, които исках да ви ги кажа. Но знам места. В нейния акаунт играхме също на Кривница. Да, играхме също на Кривница. За втори път днеска ще играем. Между другото, намерих много брутално място, което ще ви го кажа малко по-напред в почването на Кривницата. В нея акаунт започна. Значи, ще ви кажа правилата. Как да ви го обясня? Един човек, например, аз започвам първи да броя и намеря ли го човека, пак трябва да броя, защото 3 пъти трябва да броиш и 3 пъти да се криеш. Ето я, сестра ми започна. Добре. Ето го. Кой ще започва първи с Кривницата? Почваме с Кривницата. Кой ще започва първи с Кривницата? Ти, защото аз вече бях първа. Да, тя минала в нейния клип, нейния акаунт, може да го гледате. Така, аз започвам. Да, не го е пуснал още. И нека да започвам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Хора, така, започваме Кривницата. Хора, започваме Кривницата. Ето те! Намерихме първия рунд.
Хора, намерихме я. Но тя избяга. Преси, намери на си! Не можеш да бягаш. Не трябва. Такава е криницата. Много бавно се криеш. Айде, давай. Сега още веднъж. Кога пъти имаме? Добре. Може би 5 рунда ще играем по 2. Това ще са 10 игри. И тогава ще решим да спрем клипа. Или до 5, защото в момента не знам колко е час. В момента е 3:40, поне до 4:30 ще снимаме. Не. По-малко. До 3:10. Да. Добре, аз започвам. 1, 2, 3, 4, 5. Няма да играем. Добре, няма да играме. Добре, ладно. Не, няма да играем. Добре, ай там отивай. Короче, он се крие. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 36, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Хора, започваме. Да я търсим. Хора. Започваме да я търсим. И ние ще я намерим бързо. Даже няма кога обръщам камерата да гледате. Тя е някъде тук. Или ма е излагала, че да е тук. Стоп, право излагала. Тук мина ли едно момиченце малко? Отива некъде, върна се. Излезе ли? Там вече от тук не мога да видим. Имам електрожен. Вика, ние имаме, ние не му разбираме. Викам, ние ще Хора, тя е заобиколила. Стоп, е заобиколила. Ето сега ще я намерим. О, шит, няма я. Не е заобиколила още. Може би. Трябва да я намерим. Да, трябва бързо да я намерим. Ето я. Преси видях! Това не е била сестра ми, това е някакво друго момиче. И ще има гледа твърде странно. По-добре да не учам при нея. И да. За песните, между другото, аз нямам търпение да изляза тези песни. Но ще са без видео, някакъв приятен. Между другото, всеки сезон ще качвам лято, зима. През зимата някой зимна песен или някой яка. Зависи дали имам възможност пък или дали ще направя приложенията. Shit. Излязла е. Някъде другаде. Хора. Майка ми идва. Не знам защо. Но крии са някъде. Да. Хора, чакайте, че майка ми говори. Да спра ли клипа? Добре. Тя е някъде на улицата скрита. На колите. О, сестра ми е някъде на колите скрита. Трябва да я намерим. По-бързо. Преси! Къде си? Хора, сестра ми няма.
Няма я. Не знам къде е. Навсякъде я търся. Ама я няма! Не знам. Да, есента, но... Не знам дали е на улицата. Ево тук ще видя ако е. Къде горе? Записване. Почнете записване. Хора, вече стана 10 минутно видео. А от тия полипропилена вече не мога да гасиш нищо. Не, то полипропилена минава и влиза към... Хора, трябва да я намерим. Къде ще е, бе? Престо минало ли е? От някъде, мамо. Хора, чакайте, малко ще се забавя. Хора, тръгваме. Тръгваме да я търсим. Ето я! Мама, защо го Защо ме издади? За малко ще ми се твоя хора. Хора, и аз ще се справя. Хора, сега аз ще се крия. Да. Хора, аз ще ви спра за малко. Гледайте на брат ми пичета в болната. Аз ще да пя. Хора, сега е мой ред. Аз да се крия. 2 рунда и свършва клипа. Някакви на такива места, дето за 5 минути и 10 ще ме намеря. И да. Айде, преси, тръгваш ли? Ела, да броиш. Ето я. Прес, почни от начало. Да? Така. Почни от начало. Почни да броиш от начало, не клипа. Айде, дай. То ще ме намери много бързо, така че няма какво да притесняваме. Няма какво да притесняваме. Типа скоро ще свършим. Няма с какво да бързати. Тя почва. Намерен, Дитко. Чакай, Дитко намерен. хора, това беше на видеото и чао!